Здравейте, аз съм Яна Цанева, студентка съм в Софийския университет. Там всъщност се дипломирах миналата година и получих бакалавърската си степен по журналистика от факултета по журналистика и масова комуникация. И от тази година вече правя магистратура, този път обаче в юридическия факултет, като си избрах да уча нещо дълго и сложно, но простичко казвам дипломация. В момента всъщност можете да видите и зад мен колко е колоритно сме в информационния център на Челопеч Майнинг. Всъщност аз участвах в Empower и миналата година. Тогава бях един от двамата финалисти, които достигнаха до интервюта с компаниите. Не успях обаче тогава да участвам. Реших и тази година да се включа, защото ми харесва това как всъщност Empower се опитва да преодолее доста негативи от стажовете в България. Примерно идеята, че стажантите са безплатна работна ръка, че те могат да вършат работата на някой от служителите, докато той е в отпуска, без да получават нищо насреща. И също другото, което ме привлече, е това, че дава реален шанс за практически опит. Защото имала съм и такива стажове, в които получаваш един компютър и цял ден се ровиш в интернет или се опитваш да намериш някаква работа завършена, но не откриваш човек, който да ти помогне да те въведе в работата на компанията и всъщност реално да научиш нещо от целия стаж. И това бяха двете причини, заради които избрах Empower. Избрах Челопеч Майнинг, защото е много различно от опита, който имам до сега. Аз съм преподавател по английски език, работя в много малка школа. Екип, който е от 10 на 15 човека. Челопеч Майнинг е една много голяма компания. Исках да видя как тя функционира, как са организирани самите отдели, как си взаимодействат и как успяват всъщност да работят така, че да се получи един цялостен продукт. И нещо, което всъщност много ме привлече тук е, че те имаха ясна идея какво ще правя аз по време на своя стаж. И всъщност това приключваме в момента, в тази последна седмица. Аз правя един собствен материал, който все още не знам точно как ще изглежда, като малка брошурка, може би, за историята на добива на злато, както в световен мащаб, така и в България. И това беше за мен много важно, защото смятам, че човек е много удовлетворен от работата си, когато има някакъв краен видим резултат. Промених мнението си относно това доколко е важен екипа, в който работиш. Винаги съм смятала, че на първо място е естеството на работата, която извършваш и дори когато бяхме на обучението игра, подбор за участие в Empower програмата, трябваше да подреждаме различни критерии до това колко са важни или не за нас по отношение на работата ни. Аз тогава поставих големината на компаниите назад, може би беше на предпоследно място. Сега виждам, че екипа, в който човек работи, е много важен. Това е всъщност нещо, което ти помага, особено на един млад човек, който тепърва навлиза в работата, да се ориентира, да започне да работи добре, да знае какво върши както трябва, какво не върши както трябва и какви са нещата необходими, за да се подобри работата му. Така че това е първото нещо. И освен това, разбрах, че мога да се справям добре в една динамична среда, която изисква и ранното ставане, и пътуването от София до тук, и работата тук, която също не е лесна, макар че е много динамична и интересна. Така че и това ми беше удовлетворително.